Very good. Very good. Very good. Доброто, приятели! Дългоочакваният момент настъпи. Вече сме 4 октомври и това е денят, в който откриваме свинския лов групов и се надяваме да започне сезона успешно и да го приключим така, както и най-вече да е безавариен, както за нас, така и за всички колеги, които днес и в следващите ловни дни ще излизат. Така че наслука! За дена имаме Михайлово. Михайлово, доста сме хора, там е малко. Ще се наредиме, обикновено как се редиме, да го заградиме цялото дере. И няколко човека ще влеземе в гората. Ако има възможност гонячите се поделят да тръгнат на две, едните в дерето и да има гоняч и остана в гората и ще пуснем една опашка в гората, евентуално ако има някои бягащи прасета да ги прибереме, ако можем. Ако може. Една тренировка се проведе тук. Така, всичките беха много добре, ама основният тепач го нема. Беха добре, но тук вътре. На движените си степаните. Имаме бележка само за двиган. Ай, търси! Ай, търси! Ай, Нико! Ай, маточе! Ай, търси! Ето ти! Дай! Стартирахме гонката, спуснахме дерето. Айде, момче! И сега продължаваме напред. Да видим, ще има ли нещо или няма да има. Здравей, приятели! Приключи гонката. Нямахме слука сега. Кучетата динаха нещо, но не видяхме какво да е и беше много гъсто. Не можахме да засечеме дири. Така че ловът продължава.
Преди броени минутки стартирахме. Сега стигнахме първата хранилка, която беше така доста посещавана. Дано сега ги срещнем някъде. Айде, търси! Търси! В началото на гонката сме и се натъкнахме на пресни дирички, така че продължаваме по тех. Браво, Едуци, браво! Фермата разпъвате кучето, за да тръгнат. Да. Стигнахме средата на гонката. Все още няма попадение, но се надяваме да има, така че сега ще видим. Има още време до края на тази гонка. Надяваме се нещо да падне, така че оставаме с надежда. Някой ще дойде и ми дигна ръката. Даго! Thank you.